tonight I'm loving you. Oh, you know that tonight I'm loving you. Oh, you know you're so damn pretty. If I had a type, then baby it would be you. I know you're ready. If I never lied, then baby you'd be the truth. Here's the situation, into every nation. Nobody's ever made me feel the way that you do. You know my motivation, given my reputation. Please excuse me, I don't mean to be rude, but tonight I'm loving you. Oh, you know that tonight I'm loving you. Oh, you know that tonight I'm loving you. Oh, you know that tonight I'm loving you. Oh, you know tonight I'm gonna do everything that I want with you. Everything that you need, everything that you want. Wanna honey, wanna slum with you. From the window, gonna give you my all. Winter and summertime, when I get you on the springs, gonna make you fall. You got that body, make me wanna get on the boat just to see you dance. And I love the way you shake that ass. Turn around and let me see them pants. You're stuck with me, I'm stuck with you. Let's find something to do. Excuse me, I don't mean to be rude, but tonight I'm loving you. Oh, you know that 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 tonight I'm loving you. И да слуша майка му и татко му. Супер. Чакачката е готви 4, да? Добре, настанявай ги са. Казвай, заповядайте, избирайте си место и сядайте. Така. Там най-много дух климатика. И най-топло. Чакай са, Лили. Айде, браво. Браво. Айде оттатъка са Кико и бака Ради. Ама нека да седне, ако иска. Покани я тука, дай бомбонче. Вземи си чеклички, Лили. Здравей. Как си? Покани я да такова, да седне. Йони, носи го това оттатъка, мам. Евро, Полета, ти ми вземи това. Ето, разумение. Ама... Тук е. Ето, почта. Здравей, Ради. Къде е майка ти, Иванче? Заповядайте. Лидио... Лидио, тето търси. Чакай, тата снимай. Не, аз си тръгвам. Нема такива. Виж тук... Ама айде да ни може класна влезне и няма да влизаме, че си Влезе си да ти е жив и здрав сина. Не идвам да чака с колата долу. Ама качете се, Не, него е неудобно, срам го е и няма да се кача. Гледай да я скача това. Не, друг път ще пиеме с тебе кафе, нека да се. Ама ние за едно кафе само това може да си ходи после. Абе, това си е детски рожден ден, са? Значи първо текстите, а въпросът е на вас. Дай на майките или не се заслужили? Благодаря, честит рожден ден. Да си жив и здрав. Влезе, той не ми обръща внимание. Заповядай, да ви е винаги пълна къщата, да сте много щастливи. Чакай, и всичко, което си желаете да ви се
мръсне. Тук дойдох от двата. И да ви е жив и здрав. Али, не обърне внимание на децата. Мерси. Давайте ви. Йони, Чакай да е. и на вашия се празник. Това за теб ли е? Не знам, сега ще видя. Да, това е за мама, това е за тебе. Добре. Ай, Ти виж един. Добре, къде са? Да,